старт. Виждате. Това е страхотен старт. Надявам се този път всичко да мине както трябва. Виждам, че няма да ми махат хора, значи продължава състезанието. Да видим тук на асфалтовата част, да видим кой ще излезне първи. За момента, моля ви се, стойте зад загражденията. Автомобилите се движат с висока скорост. Адреналина е доста висок. Изчакваме. Тук ние зрителите от трибуните гледаме. Номер 4 Иван Живков за сега. По него е Румен Киров. Янко Якимов последен. Явно имал нещо. Някакъв проблем сигурно. Той му стал преднина, бе. Явно има някакъв проблем Янко Якимов. Затова е последен, иначе не би им се дал на тези момчета. Да видим при втората обиколка кой ще бъде начело по момента. Изчакваме, ако обичате, седете си, стоете си. Ето го, Иван Живков отново набира преднина. Не обезпокояваме никой. Виждам, че има доста бело експертиза. Номер 7, номер 5 Александър. Трети за момента Васко Василев. Нещо се е случило с него. Нещо се е случило и с Васко. Явно на видинските пилоти днеска не им върви баш. Езък, че пистата си е наш. Това направиш, това е спорта. Янко Якимов кара, за да може да вземе своите точки. Затова прави своите обиколки. Независимо, че за сега е последен. Отново Иван Живков, без никакви колебания, той ще се движи първи. Не притеснявам никой. Втори за момента. Александър Томов. Четвърта позиция заема Александър Иванов с неговото Subaru. Васко е пети за сега. Надявам се да няма някакви проблеми. Явно има някакви проблеми, защото не дава цялата газ. Янко Якимов и той има някакви проблеми. Да не е от кулера, а? Само той от кулера. Заварчика ли? Янко Якимов бъде застиган с една обиколка от Иван Живков. Не се знае нищо докато не господин Иванков не размаха карирания флаг, до тогава нищо не се знае. Аплодисменти за Васко Василев. Движи се само на една предавка, доколкото разбирам от автомобили. Трета докъде посине. Изчакваме навлизането на последната обиколка. Изпреварват Янко Якимов, пуска го той. С изключение на Васко Василев всички влезнаха в последна обиколка. Изчаква и Васко. Янко ли не е възможно? Добре. Неговото добре ме влезе.
Вече и бронята му се откачи на Васко. И той влезе в бързо бронята. Това е награда за четвърти, който спечели. Печели броня от Васко. Отстранете се от трасето.